Здравейте, аз съм Виктор, а вие сте с Виктор BG Gaming и днес продължаваме с втора част на нашето оцеляване в Майнкрафт. С мен? Да, с Крум отново сме. Чакайте, че ще се опитам тук да направя контрол. Така. Хайде да играем. Хайде сега да си построим къщата, за която миналия път нямаше време. Ето към мисля, че е хубаво. Мисля, че е достатъчно голямо. Майко, че аз се преби. Как се преби? Не, това не беше по сценарий. Тук ако падне това дърво го хвърли. Този, че не падна. Ами, ако искаш тук да го изравним и да почваме да направим. Да. Както виждате, аз съм без инвентар, тъй като... Имахме лек инцидент. Лек инцидент, пак отново. Ама не беше този, ама... Маля, гледай! Някак си... Кой стрip на дървото? Сбрадва. Не! Аз нямам... Така, в момента нашата къща на дърво се строи, като ще мисля да й направим тук укрепления. Аз ще ми дадеш ли моите неща от миналия път? Да. Така, чакайте да се хвърля. Така, ела. Ето това е твое. Къде е? Ако искате Това е твое. Това е твое. Ако искате трета част на това видео, лайкнете видеото и се абонирайте за канала. Ами леглата седат в мене, дървото също, защото ще трябва да правим това. Да, това са нещата, които трябва. Ходи... Да нацепя дърва. Не, по-скоро да набиеш животни за ядене. Да е добре, става ли малко да нацепя и дърва? И добре, ама... Дано да не ми се появи някакво зомби, че ще умра. Говоря, че ще умра, защото съм на малко кръв пецърчица. Както виждате вие. Така, ние играем без хакове, нали? Да. Така, сега, значи, животни трябва да нацепя. Значи, трябва да намеря, мисля да намеря прасе. Ако намеря да... Сега трябва да такова това. Да вземем някакви листа. Прасе! Убий го! Видим. Аз не съм го видял. Не... Мина! Има копър. 40 листа са достатъчно. За какво ще ни трябват? За отвън? За да направим такова на самата къща. Да знаеш, короната на самото дърво. Нацепих камък, да знаеш. А ти уби ли това прасе? Не. Казах ти да го убиеш. Нали, искаш ти храна да намеря. Ама не намерих. И затова, има копър тук, нали? Копър се казваш това. Да. Аз не им знам много имената на нещата, защото съм по-слаб от него. Нали? Да, и това е. Ние сме си приятели от, ако не се лъжа, 6 години. Рози. За украшения взимам. Не, чули? Да. Нали рози се казваш? Да. Да. Просто за украшения. Сега почвам да слагам нещата. Къща ни ще е готова почти.
И така взех почти всички храсти с рози. И като гледам от екрана на Chrome, къщата... О, крава! Чакай, ти ще бягаш. Исках да кажа, че 2 крави. Айде. Сега. Така, значи, другата крава. Прасе! Прасе исках да... Сега от първия удар, от втория. Тук. Ще направя чест, Вики. Добре. Така, яйце намерих. Така. Убих. Така. Това какво? Трябва да видим какво беше това. Бамбук имаме. Да. Горе. Извинете за звука. Съседите нещо. Съседите на приятелят и Кром се карат, да. Ние се познаваме от подготвителна група, сега сме чак 5-ти клас и за съжаление научим заедно вече. Също много съжалявам, че последните 2 видеа ги качих за разстояние от 4 седмици. Общо чакането от предишното видео преди тези 2 е 7 седмици. Представете си колко много. Над месец. А преди качвах много често. Ако помня. По-старите членове на канала. Чакай, че аз се изгубих къде сме. Тук си. Наблизко ли съм? Да, виждам ти немта. Аз виждам ли ти? В правилната посока ли съм? Ще дойде. Ето тебе. На мен обърни се. Чакай, само да... Обърни се. Чакай ме едно прасе да го убия. Аз не събрах храна. Как почвам да се разтоварвам в това чест. Сега само трябва да намеря къде е Крум. Така. Видях още едно прасе, ама по-добре да се прибирам, че стана късно. Виждам нейм тага. Да, и там си. Виж при мене колко е по-светло. Аз съм на фул брайtness за това. Чакайте да си увелича светлината. Аз си говоря, че от играта също. Ето. Някъде близко съм. До думът. Обърни се. Ето го. Ние имаме YouTube канал, ние двамата. Ако искате, може да се абонирате за него. Линкче ще има долу в описание. Ще има, да. Както и за неговия канал, разбира се. За моя аз няма си дам, защото имам. Вече имам пък аз. Защото сте в моя канал. Ако не знаете. И добро утро. What? Аз съм вътре в... Чакай, ще редактирам малко къщата. Не, така да е. И днес какво ще правим? Назад. Преди да изпечем такова месото. Айде първо такова. Имаш ли въглища? Не стигна едно такова. Има ли въглища? Супер. В честа има. Яга. Така, значи. Трябва да изпържа месо.
да изпържа пак. Като в миналото видео ли Да, беше? да. Ще пържене на съвета. Да. То Майнкрафт е толкова реалистично, че... А имаш ли друга печка или няма още? Ами... Опа. Оле, мале, често се стреснах. То крафтинг тейбъл ще го взема. Аз имам доста камък, мога да направя втора печка. Ако знам как се... Не знам как. Ето, супер. Колко печки да направя? Направи още 2. Ето, 2 печки. Ще сложа... Защо сложих наобратно? Така. Смолкър. Мисля, че е готово едното месо. Сега ще сложим другото. Но преди това ще сложим в честа останалата храна. Нали знаеш, че това е по-лесно. Сега цъкни върху нещо. Shift и цъкни върху нещо. Не, отвори честа. Честа, а не това. Честа, чакай, че ужас. Извинете. Сега задържаш Shift и нещо, което искаш да преместиш. Го цъкаш. Чакай, кое? Shift и като искаш да преместиш нещо, просто цъкни върху него. Наистина. Да, много е по-лесно. Дай малко храна обаче. Да, има сготвена. Готви се в момента. Има и сега ще дам в честа. Още ли се готви? Да. Аз мисля да отидем за Айрън сега малко още. Но Айрън ще търсим в следващия епизод. Гледайте ни го веднага след този. Довиждане!